Здравейте, приятели! Преди малко получих колета с парфюмите, които бях поръчал и съм много възхитен. Арабски парфюми, много готини, и реших да ви ги покажа тук във Фейсбука какво съм си купил. Ето ми колекцията Asad Collection. 4 парфюма в една кутия, арабски, които са клонинг на оригинални. Ето какво представлява кутийката, парфюмчето. Преди малко си пръснах, но пак ще пръсна. Перфектно е. Asad Collection. Това е един от парфюмите. Това е колекция от 4 парфюма в една кутийка за много ниски цени. Значи аз сайта, откъдето съм си ги поръчал, ще ви го оставя в заглавието. Ако реши някой да си вземе от тия парфюми, няма да съжалява. Ето е самата кутия, Asad Collection. 4 парфюма в една кутия, арабски. Перфектни. Така че който реши, може да се вземе. Чао, чао, приятен ден!